We'll be right back.
feels right when it's wrong. I've stayed here too long, but something brings me back to you. I swear we belong, I'm still hanging on, but something brings me back to you.
چند ناز کو ہے جای تو بو من همی دنیای چند ناز کو ہے جای تو بو من همی دنیای تهلا جهانا من تو دیاری اجد خدای تو دیاری اجد خدای تو دیار اجده خدا خودی تو بو من یادای اسنت بوم گر تو نبای اسنت بوم گر تو نبای اسنت بوم گر تو نبای تجیان بو من ایلا گل من با افجی مای گل من با افجی گل من بمشي ما هی بستی بتت آخبن گلت بینن بشکبن هی بستی بتت آخبن گلت بینن بشکبن بردنگی تپیف نبن خوشت بیادی لی هم یای خوشت بیادی لی هم یای خوشت بیاد لی هنیای خودی تو بو من یادای اسنت بوم گر تو نبا اسنت بوم گر تو نبا اسنت بوم گر تو نبا تجیان بو من اینا گل من با افجی ما گل من با افجی بس نور من حاجتك شخوف تر من توبياي شخوف تر من توبياي شخوف تر من توبياي خدي توبو من يداي تو أفران دي أجداي تو أفران دي أجداي تو أفران دي بس نور من حاجتك شخوف تر من توبياي شخوف تر من توبياي شخوف تر من توبياي شخوف تر من توبياي
Sefalar getirdiniz Dins abinin adından ve de orkestra Günay King'in adından hepinize sevgiler saygılar. Lütfen alkışlar orkestraya gelsin cani gönülde. Bravo. Yaşamay Suzi! Ne bir ağaç, ne keyif heyecan, bir tel var kalpten yanar. Sanki her şey sırada, sensizliği sanıyor. Ne bir aşk, ne heyecan, bir tel var kalpten kopar. Sanki her şey sırada, sensizliğim sanıyor. Gönlüm bir yangın yeri, hoş olun atıyor. Gittin dünden beri, hayatımın tadı yok. Gönlüm bir yangın yeri, hoş olun. Üstüne titredim, inan sensiz içtim, içkinin tadı yok. Sendin beni sevdim, üstüne titredim, inan sensiz içtim, içkinin tadı yok. Ne senden, ne sevgimden yanarım hasretimden. Sanki her şey söylenen, sensizliğim sanıyor. Ne senden, ne sevgimden yanarım hasretimden. Sanki her şey söylenen, sensizliğim sanıyor.
Kaşın kara, gözüm kara, halinde haram olsun. Yeter ki sen bir gül bana, senin gibi derdin olsun. Kaşın kara, gözüm kara, haberimde haram olsun. Yeter ki sen bir gül bana, senin gibi derdin olsun. Saçlarının arı olsa, gözlerinin arı olsa, eğer seni terk edersem hayat bana haram, haram. Haram olsun, haram olsun. Haberimde haram olsun.
Yeter ki sen bir gül bana senin gibi derdin olsun. Peşin kara gözüm yara, haberim yaram olsun. Yeter ki sen bir gül bana senin gibi derdin olsun.
döndüm kıble doğru açtım ellerimi yalvardım Allah kuma duysun diye beni damla damla gözyaşım dökülürken gözümden seksim atıyorum yaşıyorum yeniden Üstüme bastılar, saçlarım izali, paramparça olmuş, yıkılmışım ben. Üstüme bastılar,
ağaçlar bizleri paramparça olmuş, boğulmuşum ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaş, çile rüzgarı kavrulmuşum ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaş, çile rüzgarım kavrulmuşum ben. Her sevda er yağmış, hep de bir sana devrim atmışım, balmışım ben. Her sevda er yağmış, hep de bir sana devreli bozmuşum, boğulmuşum ben. Dertlerden yağmış, ben de bir salda devreli bozmuşum, boğulmuşum ben. Devreli bozmuşum, devreli bozmuşum. Hadi şimdi biraz oynaması, gelinler kalksınlar oynama. Daha sonra şarkılarla gene 12'den sonra devam edeceğiz. Play. Oh, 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 oh
Oh,
Добър вечер, мили гости, роднини, приятели. Аз съм пълномощен от името на Самир и неговата съпруга да водят това кръстосватно тържество. За мен е чест и привилегия да съм тука. Ще ви помоля всички гости, настъпи момента да посрещнем най-важните хора. Младоженците и кръстниците. Децата да се отстранят леко, ако може. Ще има много изненади. Сигурен съм, че ще бъде много як купон. Сигурен съм, че ще бъдат всички задоволени. Такава сватба нямало и няма да има, може би, за 2023-та. Настъпи момента да поканя човека глас, Ахмед Карани. Аплодисментите, моля. Мили гости, искам да се чувствате като у дома си. Няма нещо, което да липсва. Казвате и го получавате. Искам до макс да се забавлявате. Имаме много екстре. Оркестър Гонян Кинг. И още екстре имаме. Ей да си. Те ще бъдат изненада. Ей да си. Ей да си. Ала си. Ей да, ей да, ей да си. Човека на ритмите, Сашо Виков! Браво, браво! Ей да, ей да, си! Ще ви помоля, ако може децата, само за секунда леко да ги приберем вляво и вдясно. Или по-точно казано, майките да си приберат децата или децата да си приберат майките. За да може да посрещнем младоженците и кръстниците. Ей да, си! Виновниците за това тържество, двама влюбени и 300 гладни и жадни. Всичките ще ги нахраним и не поим. Нека всички най-лоши дни да сме така сплутени, да сме заедни. Мастен да бъдат вечно пълн с ядене и пиене. И да ме между нас много любов. Ахмед Карани, брат ми, Ожгел Мишин. Bulduk o güzel agam. Evet, hepiniz hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Bizlerin adından ve de düğün sahiplerinin adından hepiniz hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz efendim. Evet, bu akşam bayağı bir kalabalıkız. Elimizden geldiğince kadar. Hani Duisburg'un en güzel düğünü galiba bu sene olacak. İnşallah. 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 Ahmet Karani, Samir'i içeri alacağız değil mi? Samir'i alalım içeri bakalım. Neka zburnja polusmente da posrešte mladužencite. Neka stanem na krakade, nešto mnogo tiki, nešto. Ošte jedin pat. Нека с Боби Бузмета да посрещим младоженците и кръстниците. Ера, си. Къде са те? И тега. Пожелание на младоженеца. Ахмед деди, бен севе севе алдам оно деди. Има ли аплодисменти? Зеля, аз съм сама, я на мъкър съм. Ben seve seve aldım onu. Yaşa yaşa. Gelinliğinle eşok ağırlığıyla yapam. Benim karım aldı. Ay gelinliğinle yapam. Esu karlığına. Ay benim, ay benim, ay benim, ay. Ay benim karım oldu. So, molim se, mnogo vi se mole. Znam če je golem moment. Iskam malo da napravite mi suza, da mogu da flešat mu ženčite. Samir, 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 Samir. Tu si ja no hranio. Samir, Samir, Samir. Tu si ja no hranio. Jaše, jaše. Samir, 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 Samir. Tu si ja no hranio. Samir, Samir. Tu si ja no hranio. Emar, ma, mar, ma, roma. Evo mu darma.
İmanıyorum dispetti sana ay kontinite mutlu jenti. Oy. Ema mar mar roma. Ema mudar ma yaşali. Ema mudar ma. O yaşa yaşa. Esa mi reze. E kalose esa mi. Esa mi reze. Ema pranese. Ay de sabir. Sabir, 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 sabir. Tusiano kano. Sabir, sabir, sabir. Tusiano kano. Sabir, sabir, sabir. Tusiano kano. Sabir, sabir. Tusi. Yo la ma la ma la ma. Yo, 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 yo. И принцесса Ке, за себя у принцесса то встречала. Ой, байлар гюм чая, байлар гюм, ахала мори, ой, качам. Хаму кау педая, педаде, пебранен сарине. Сало, и специальный поздрави за най-красивата красичка и за най-готиния красив кубарочка специально байлар гюм чая. Baylar gün çaya, baylar gün akana bori. Malkum yaşım, malkum yaşım, malkum. İdiga, ot Samir, Samir Budrevi ama ot mal, ot nay mal ki nay, dunay gülemiya. Specialu za vsitki ot gosti, za vsitki gosti ot Samir. Ayde, baylar gün çaya, baylar gün akana bori, oy kazam. Kamu kau beda ya beda de, pebrane sarine. Maaku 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 maaku. Salam. Maaku maaku maulisa maaku. Olabilir sen lütfen alayı açalım. Alayı lütfen alayı açalım. Aldın TV güzel çeksin lütfen. Maaku kenara çekelim lütfen biraz biraz. Teşekkür ederim. Logoları. Maro tumi çay, maro teda ya. Maro te da de, te prane em sarine. Mano tumi chai, maro te da ya. Maro te da de, te prane em sarine. Oi na ma na ma na fo. Ai de sasho, ai de asa sasho gam. И пристига 50 точки от Самир. И от Самир за всички гости. Ой, аша Самир, айде, не, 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 не. От Самир специално. За нашия матко, за Гюнай Кинг. За цели оркестър на Гюнай Кинг специално. От Самир. Айде, айде, Самир. Туги га ги лавен. Туги га ги лавен. Lofa man, yo man, yo man, yo man, yo man, ay ne, yo man, yo man, yo man, yo man, yo man. Ay de si bem, dosi ane realiza ke, ay de si bem, ay de, la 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 la. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Evet, bildiğiniz gibi bu akşam... Çuveka, Glas, Ahmet Karanici, Fizraf. Bu akşam kalabalığız. Hani böyle herkes sıra sıra. Sırayı Günay Gam'a vereyim. Ondan sonra yine devam edeceğiz. Mili Gosti. Alma Dujentisi. Samir. İskan da zastane şutuku. Please. Şuva pomole, Mili Gost. Малко да се отдъпне, да има малко въздух. Снимайте пак отдалече, радвайте се, заедно сме. Самир, искам да те поканя до твоята половинка да застанеш. С лице към мене. Кръстниците и кръстничката ще помоля. Кръстника, Рико! А, ти си най-важният човек.
Ожги машинист, искам да застанеш до твоята половинка. До твоята половинка искам да застанеш, зад младоженците. Самир, Сибел, искам да застанеш срещу мене. Рико, ти си най-важният човек тук тази вечер след младоженците. Гържим Шенде. Купона ще бъде на Макс. Один ТВ, най-добрата камера. Най-добрият телевизор. Най-голямото качество. Да не чакаме младоженците, лесно не се става семейство. Нека помолим Юнай Кънг с някой малко кратко парче. Един лек бул за младоженците и за кръстника. Evet, gelinle güven isteği, özel bir tane güzel bir şarkımız geliyor. Özellikle gelin kızımızın isteği. Майсо Джорнал,
Ha? No. Искам да поканя тук. Да, само секунда. Да поканя на Самир майка му до мен да застане. Самир, нали знаеш или не знаеш, явно не знаеш да ти кажа, съпруга винаги стои на съпругата от лявата страна, близкото сърцето й, на правилното място си. Кръстника, ако може да смени позицията, кръстника, кръгом на среща, ако обичаш, Осман Анджа Ким Сигьор Месин. Мили гости, мили приятели, мили роднини, благодаря ви, че сте тук и правите този ден незабравим, щастлив, сплотен. Настъпи най-важният момент. Аблати отляво. Настъпи най-важният момент за един родител, който е създал дете. Го отгледал, го е порастил. Спала безсънни нощи. Дала всичко от себе си да прости своя син. Най-важният момент да се задуми. Майката цяла вечер не е спала. Цяла вечер. Подготвила с много, много обич, любов, старание и голямо чувство да направи тая превъзходна красива пита за своите мили дечица. Ще помоля майката да подаде питата на болката. Момент, така искам. Болката да подаде към своята половинка питата. Искам да се от тук със сърце е фани. И ти, Самире, който изчупи по-голямата половина, той командва в семейството. Горе ръцете, горе, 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 горе. На помощ, ако. Едно, две, три. Дегнете високо горе да видим кой какво е направил. Да, то наистина е казано и доказано, че главата на семейството е съпруга, но врата е жената. Така, булката ще помоля да върне обратно питата на майката, на младоженеца. Имаме още една майчица, която е майка на булката, да бъде жива и здрава, горката жена. С нея ходила в горите да събира млечни птери, да може да бъде слада като любовта. Нека майката в момента на младоженеца захрани своите дечица с по една хапчица мед. А да видим какво ще направи. Сами ти ме си гладен. Бог там е нахранена, не се иде много. Нека захраним и зете. Зете бая гладен. Майката топи обилно хапката със мед, за да бъде живота им сладък. Така, както захранихме младоженците, нека захраним и кръстниците. Кръстник, ти си най-важният човек в пасовалното държество. Нали знаеш, че без теб не става? Нека опитай ги кръстника от хубавата прясна пита и от сладкия мечен мед. Децата само малко, ще помоля между краката ни. Моля ви са децата. Лютвен Чужоклара Алън. Видите, шо е на полен Илзе Кин, да бите. На къв иска да ви го обясня. Ред е в момента. Захраним ми ръстника.
Ще помоля майката да дойде до мене и на булката майката. Миле младоженче, вкусна ли беше питата? Не чувам нищо. Кажи още един път. Вкусна ли беше питата? Много. Булка, как беше меда, сладък ли? Да. Кръстник, какво е вашето мнение за тази уникална, прясна, хубава приготвена пита? Много хубава беше. А че си гладен, ясно ми. Кръстничка, вие какво ще кажете за меда? Сладък като мен. Пак не успорим, бъдете живи и здрави. Настъпи важният момент, като отговорен на това красиво тържество, кръстника, Роки, ще го помоля. Реки, ти трябва да отвориш шампанското. Ще помоля, нека дойде и шампанското и чашките да дойдат. Момчета, оркестър, нещо тихичко така може за фундамент, нещо те... А, да. Моцарт, извинявайте. Така пристигат и уникалните части с шампанското. Кръстник, една чаша на тип цепалога и една чаша на младоджен булката. Кръстник, Кръстник, да видим как ще гръмне, на какво ще гръмне. Казва, че ако гръмне е мъжко, ако не, близначета, момче и момиче, мъжко ще е. Кръстник, ще те помоля да напълниш чашата така. Взете много жаден. Булката. Ще помоля на булката. Така. Останалото ще остане за малко. Тук изчакайте искано така, само за секунда. Сега искам булката иззете до мене. Тук кръстниците ще помоля да изчакате за секунда. С лице към мен. Не в ляво, видя, съм бърни са към мен, така булка иди към мене. Бюрите рафа. Искам едно голямо. Трябва да направите до дъно. На здраве, давайте. Зет, младоженец, горчуво, сладко, кисело, какво е твоето мнение за шампанското? Трябва в едно. Трябва в едно. Булка. Та бутова. Горчиво за младоженците, горчиво! Още един път, бе, три в едно каза. А! Браво! Искам да се хвърля чашите зад вас, за да стане с лице към мен. Децата дръпнете, моля ви са, децата искам да дръпнете, много ви моля! На три, на три, на три, на три искам да хвърлите чашите, без да се обръщате. Едно, две, без да се обръщате. Децата, моля ви са, децата! В момента настъпва цифрата три. Хвърляйте чашите, без да се обръщате. Зета да не се обръща. Булка, искам ти да се обърнеш сама и да пропроиш парченцата от чупените чаши. Нека да се обърни и зетя, че булката не може да смогне сама да ги брои. Много. Знаеш какво означава това? Много деца. Много берекет. Много щастие и любов. Кръстник,
Кръсничката, къде е? Кръсничката е тя тук. Лати двамата е до мене тук. Ще го помоля за секунда, така да останете младженците. Кръсник, да пробваш от шампанското. На вас искам да ви кажа много на здраве, да пробвате шампанското, да видим какво производство е пирне, вирне, здраве. Кръсник, какво ще кажеш? Ракия. Чай да чуем кушка е кръсничката. Кръстика малко туден. Горчи. Горчи. Какво правим сега? Ракия, горчи. Догава едно голямо горчово, ама голямо горчово за кръсничите. Браво, е, това е. Е, това е. Това е. Това е. Това е. Ами, скъпи младоженци, искам да ви пожелая, както днес, така сте се събрали, да усъдите вашата любов. Нека цял живот вашия дом да бъде пълен с берекет, любов, мир с деца. И нека всички тези хора дуркатно да бъдат винаги до вас в най-хубави моменти и лоши моменти. Самир, любовта е нещо много голямо, това ще го потвърди също и кръстника и кръстничката. Много е важно да се обичате, да сте взаимни, да умеете да си споделяте, да умеете също и да си прощавате. Защото в живота има и трудни моменти, има и лесни моменти, има и високи байери, няма и байери. Както казали старите хора, няма къща без комин да не пуши. Пожелавам ви в душа най-голямата любов, най-голямото щастие, най-големия берекет. И съм сигурен, че тази вечер, 2023 година, тази година, ще бъде една уникална сватба, незабравима. Защото Самир, това е Аллаха и Смини, ще направи една много хубава сватба с много екстри и още изненади ще има. Надявам се, че ще бъде нещо незабравимо. Искам да поканя оркестъра Гюнай Кинг Агам. Поискаш кичек, танго. Зете иска да каже много голям респект към оркестър Гюнай Кинг. Нямам думи да изкажа своята любов към него, своя респект, своето уважение. Нека бъде жив и здрав. Алак да чок, версия на нас. Алак късмет, берекет, жив и мир. Това е човека глас, наистина. Той може да кара да плачеш и да играеш, и да танцуваш, и да сядаш. Три в едно, да. Ами един кичек за младоженците, за кръстника. Да видим кръстника как ще подкара кръстник. Реки, ти си човек. Ла, цяло. Ла, е, цяло. Ла-ха-ха-хоу! Курчуба! Yes,
ги стоко шума от Красика и още 120 тонки за гитара. Красик! Нека посрещим тортата на младоженците. Вълката нека дори до мен също да не обикаля. Кръстничката, кръстника, Рико! Тека се до мен взема с кураж. Нека дори тортата с пътническия влак. Касичан върна. Нека поканим младо женците, кръстника, кръстничката до тортата. Кръстник! Ще минат скоро отпред, ще си позволя. Пета е красива торта. Уникална с много пестичен вкус. По-скъсен персонал се е погрижил. Слък е много хубаво тива. Еш масти къде? Кръстник! Нали знаеш каква е традицията? Поканим майката на родителите. Ало, майката! Къде е другата майка, тя да дори при мене. Браво бе, браво бе, кръстник, браво бе! Тил кръстникът коледна оха бе, кръстник, спри са малко бе! Без дика, мока, дар да дили, бе!
Това са гръцки пари, повярвайте ми, гръцко еро е това, в Гърция. Е, Харистой, Харистой, Харистой! Браво! Браво! Който иска, който ма участва, също може да поставя торта. Нож, очак, брадва, сатър. Няма ли го ножа? Ножа го няма. Дайте да помогнем малко за ножа, да видим. Имало нож, обаче не е бил наточен. Стругара трябва да му платим, за да го наточи, за да може младоженците така с любов, с лек замах да се зарежи тортата. Еда. Вече трябва да дойде ножа. Мисля, че е готов. Така, сами. Сами, нали знаеш, че ножа трябва да бъде задържан от двамата. Ще го помоля отгоре. Кръстник, не оставай тая ножа. Не, вземи го, вземи го, вземи го. Нож не се оставя на маса, а се подава на кръстника. Нека той да довърши тортата. Кръстник, с кръстничката също. Кръстника доста опит има и кръстничката. Виж какво правят, а подоспените! Браво, кръстник, браво, браво, браво. Бори да подоспените за кръстника. Настъпи момента, който трябва булката да захрани. Взете. Бавно, не бързайте, бавно. Ало, младоженците, с любов и нежност да ви бъде сладък целия живот, как с тортата. Патваме си Миша Мари от TikTok на мята, да. Сега да стъпи момента кръстничката да захрани своя съпруг. Кръстниците много практика имат. Браво! Гледайте с квали боб се хранят. Кръстничката трябва да захрани булката също така. Също така, иззете. Благодарим за персонала, за тортата, благодарим на кръстниците, благодарим на младоженците. Пак едно горчуво май ще има след той. Студено. Безалкохолно. Как е, бе? Студено ли беше? Студено ли беше безалкохолното? Не чувам. Много. Лука, студено ли беше безалкохолното? Стоплия да се цълни, за да се стопли малко. Горчиво! Браво! Али! Али! Ще ви помоля още една 2 секунди на крака. После ще ви дам малко почивка. Кръстник, няма да ти е лесно. Кръстник, няма да ти е лесно. Повярвай ми. Така.
родителите на Самир и Самир е организирал много екстри със своята половинка. И настъпи момента наистина да започнем с изненадите